Ето е машинката. Това е между другото от Sensei, магазините китайските за 6 лева, някакво кълъвче. Ето е самата конзолка. Доста премиум между другото, за китайска работа, но тя марката в принцип с това се слави. Другото, което се слави е това. Е тези бутони тук. По принцип може да се отвори да се сложи тиксо между бутона и самия switch отзад. Но за сега не ми е проблем. Ето го модела, набърник LG35XX. Топ модел за парите. И най-вече заради къстъм операционната система. Пускаме в момента. Garlic OS. Тотален хит за тази машинка. До такава степен, че вече се продава официално с нея. И с стоковата има Dual Boot опция в менюто са добавили. Машинката е с два слота за SD карти. Първия за операционната система и игрите, ако искате, или пък може да ползвате и втори само с игрите, тук да ви е някаква операционна система, като по принцип всичките са взаимозаменяеми и си разпознават ромовете си игрите. Снощи добавих и теми, тъй че това не е официалният вид изглед. По-скоро е това. Мога да се сменят теми и икони. Гарлика е известен с това, че всичко му е сетнато. Само си копирате игрите и си цъкате. Така изглежда. Упс. Тук има достъп до RetroArch за по-advanced настройки. Последно какво съм играл. Могат да се играят игри до PlayStation 1 включително. Иначе Favorites. Мустафата, разбира се. Тук съм си добавил разни скриптове за бакъп, файлов менеджер, търсачка и подобни неща. Тук са конзолите, различните, това са аркадните игри. Това какво беше? Това е някакво Atari, Nintendo, Game Boy, Sega, стотици системи поддържа сигурно, нямам си не представя. PlayStation 1. И така, чай да ви пуснем нещо за секунда. Предаме Мустафата. Дисплея ме изненада положително. Сценарията ще ми е интересно. И така. Излиза си, пуска си следващата. И се цъкаш. То хубаво е, ама аз съм се навика, не мога да ги така, защото... Така... това е списък с командите. Има HDMI. При USB-то може да се добави други джойстик. Жак за слушалки. Няма Wi-Fi, няма Bluetooth. Конкурента на тази конзолка
Той е на фирмата Мило или Майло или какво беше там. Mini Plus. Горе-долу на същата цена. Той има Wi-Fi, няма HDMI. При него големия плюс е операционната система Custom, която е най-популярна. Забравих точно името. Тя е много изпипана. Има теми. Директно онлайн може да се апдейтва. Много е по-барната от Гарлика. И може би за Коледа ще викна една такава. Да я цъкам там как е. Иначето гейминг са еднакви горе-долу. Тук е важно с тези карти. Човека, от който я купих. По принцип те идват с 64 ГБ карта, на която е стоковата операционна система и някакви игри. Или 128 ГБ карта, ако си доплатите. Тези карти са тотални боклуци, особено тази. Непрекъснато се дисконектят от компютъра, не мога да я прочета, исках да я направя бакъп. Те ги има в интернет. Тотален буклук. Тази е по-малък буклук, но пак е буклук. Тя поне мога да я прочета през компютъра и да я направя бакъп. Тъй като картите са буклуци, но като списък с игри също е пълен хаос. Дублиращи игри, повредени игри, не са подредени по азбучен ред. В файлнейма в началото има цифри и по този начин ги разпознава игрите. Пълна какафония, липсващи обложки на игрите. Не си заслужава да се купуват такива неща. В интернет има достатъчно места, където може да си свалите ROM сетови. Комбинация от най-добрите за съответната конзола или целият сет от игри, примерно за Nintendo. Ако имате желание да ги пробват всички си. И така.